Британският премиер пристигна на посещение в Германия. Зеленски ще представи на САЩ план за принуждаване на Русия да прекрати войната. Пазарите очакват резултатите на NVIDIA. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Израелската армия обяви тази нощ, че извършва операция в Джанин и Тулкарем, в северната част на окупирания Западен бряг, а Палестинското здравно министерство съобщи за двама убити при операцията, предаде Франс Прес. Силите за сигурност започнаха операция за борба с тероризма в Джанин и Тулкарем, се казва в изявление на израелската армия. Палестинското министерство съобщи, че двама мъже са били убити от окупационните сили в Джанин. Групировката Ислямски джихад, съюзник на палестинското ислямистко движение Хамас, осъди масирана агресия срещу градовете и лагерите в северната част на окупирания Западен бряг. Според групировката, Израел се стреми да прехвърли тежестта на конфликта върху окупирания Западен бряг с намерение да го анексира. Украинският президент Володимир Зеленски ще представи на Джо Байден план, с който да принуди Русия да спре инвазията си в страната му само няколко седмици преди президентските избори в САЩ. Зеленски заяви, че иска да обсъди плана с Байден по време на пътуването му за срещата на Общото събрание на ООН в Нью-Йорк през септември. По думите му, той ще го представи и на кандидатите за президент Камала Харис и Доналд Тръмп. Проектът включва мощен пакет за принуждаване на Русия да прекрати войната с помощта на дипломацията, икономически стъпки и мястото на Украина в архитектурата на глобалната сигурност, уточни Зеленски. Изненадващото нахлуване на Киев в Курска област по-рано този месец беше част от това, което президентът определи като свой план за победа. Изявлението идва в момент, когато резултатът от изборите в САЩ на 5 ноември остава неясен, а двамата кандидати се различават значително по отношение на решението на конфликта в Украина, който в момента продължава вече трета година. Макар че президентът Байден и вице-президентът Харис обещаха да подкрепят Киев толкова дълго, колкото е необходимо, Тръмп неведнъж е изразявал съмнения относно ангажиментите на САЩ към НАТО. Той също така заяви, че ще доведе войната до край преди встъпването си в длъжност. Междувременно руският президент Владимир Путин не даде почти никакви признаци, че е готов да преговаря, освен при собствените си условия. Британският министър-председател Кир Стармър пристигна с нощи в Германия на първото си посещение в чужбина в качеството си на премиер, предаде Франс Прес. Пътуването е знак за желанието му за сближаване с Европейския съюз след Брекзит. Стармър изключва възможността за присъединяване към единния европейски пазар, митническия съюз или договора за свободно движение на хора. Той обаче се ангажира да възстанови отношенията на доверие с европейските съюзници и по-конкретно желая да договори нов пакт за сигурност и по-добро търговско споразумение с Европейския съюз. Очаква се Стармър да обсъди с германския канцлер Олаф Шолц договаряне на ново двустранно съглашение, подобно на споразумението от Лангстърхаус, което Франция и Великобритания подписаха през 2010 година. Новото споразумение би трябвало да бъде финализирано в началото на 2025 година според Даунинг Стрийт. Очаква се то да стимулира търговията, да разшири сътрудничеството в областта на сигурността и да засили общите действия срещу незаконната имиграция, заяви канцеларията на британския премиер. На срещата си двамата правителствени ръководители ще обсъдят също военната подкрепа за Украина. Обединеното кралство и Германия са подложени на натиск да запазят помощта си към Киев, отбелязва АФП. Пазарите очакват резултатите на NVIDIA, като фючерсите върху акциите в САЩ не се променят съществено, а акциите се търгуват в тесни граници от Азия до Европа. Очаква се най-влиятелната акция в света да даде тон на рисковите активи, когато се отчете след затварянето на пазара в САЩ. Резултатите и прогнозите на производителя на чипове на стойност 3,2 трилиона долара ще послужат и като барометър за разходите за изкуствен интелект в голяма част от технологичната индустрия. Анализаторите средно прогнозират, че NVIDIA ще отчете ръст на приходите от над 70% за текущото 3-месечие. Всяко разочарование със сигурност ще разтърси пазарите, като се има предвид високата позиция на NVIDIA в американските индекси. Инвеститорите се подготвят за големи колебания в акциите на компанията,
като пазарът на опции предполага в движение от близо 10% в двете посоки в деня след резултатите. Акциите са поскъпнали с около 160% през тази година и с 1000% от дъното на мечия пазар през октомври 2022 година. Индексът Stoxx Europe 600 се повиши, докато азиатските акции бяха предимно без промяна, въпреки че китайските акции поевтиняха на фона на слабите корпоративни печалби. Американските държавни ценни книжа бяха стабилни, а доларовият измерител се повиши. Министерството на финансите е изготвило проект на закон за криптовалутата, който е в отговор на влизащия в сила тази година европейски регламент за криптоактивите МИКА. Това действие ще положи началото на регулацията на крипто в България, коментира Петко Карамочев, основател на Индустрия Тех в предаването Бизнес Старт. Идеята на законотворците е криптоактивите да спрат, да излязат от сивия сектор и да се изсветлят значително повече, до толкова, че да бъдат на нивото на едни стандартни финансови активи. Като, разбира се, се прави разлика между дигитални пари, които ще бъдат гледани от Българската народна банка или респективно от Европейската централна банка, а в последствие България при влизането в НАТО това ще бъде гледано от Европейската централна банка и от комисиите, конкретните комисии по финансов надзор, когато става въпрос за активи, които са криптоактиви, каквито се срещат. Между другото, не става въпрос само за криптовалути, става въпрос и за токенизиране на различни други активи, които могат да бъдат включително предмети на изкуството, недвижими имоти и други дейности. Тимът на Пири надви Етър Велико Търново с 4 на 1 като домакин в среща от 6-ти кръг на втора лига. Двубоят се игра на стадион Христо Ботев в Благоевград. Домакините откриха резултата чрез Валентин Ньозков в 18-та минута. Аймен Суда покачи в 22-та минута. В рамките на само 2 минути в края на матча Суда оформи своя хет-трик, вкарвайки нови две попадения. Почетното попадение за домакините отбеляза Мартин Николов. С успеха Пирин оглави в класирането във втора лига. Тимът има 16 точки и води с 2 пред Лудогорец, а Етър е 8 с 10 точки. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.